Здравейте! Казвам се Деси Ламбина и съм основател на KidsCare, благотворителна организация, регистрирана в Лондон. Работим в партньорство с Сдружение Съучастие, където финансираме социални работници за дейността им в следните 3 насоки. Първо, създаване на приемни семейства, което включва кампании за набиране на кандидати, обучението им, проучването и продължителната подкрепа на семействата след настаняването на децата. Второ, активна подготовка на биологичните семейства за реинтегрирането на децата. И трето, превенция от изоставяне на децата в семейства с риск. В краткия период от съществуването на KidsCare, организацията вече има 6 регистрирани приемни семейства и настаняваме децата в безопасна семейна среда. Моля, помогнете ни да продължим нашата работа, за да създадем повече семейства и да предоставим по-добро бъдеще на нашите деца. Намерете ни в интернет на адрес www.kidscarecharity.co.uk или на статичен телефон 0845 11 66 217. Благодаря!